А! Давай задна. Трябва да вземем надясно. Тука ли? Нищо, ай на следващото. Що минаваш на червено, ей? Получава да поправим. Хе-хе! Имаш ли косъм? Този път не си правил тюно и преди да излезем. Какво правиш, бе? От камера викам трябва да е в мен. Тъс ли? Да. Що? Защото минаваме покрай цирка и викам, ето тук е нашия цирк. И в този момент нашата маймуна минава на задна гума. Ти той чакаше. Ще му се скарам! Такъв джентълмен само. Аз ли? Да. Е. Приятно ми е. Вземем номер. На кои да взема номер? Трябва да им дадеш път, можеш да им поискаш номер. Знаеш кой им казахме? Че ще се скарам. Защото не ги изчака. Другите са, виж, чуваме се, човек. Иначе преди той викам, микам, човек. Ти се чуваш нормално, аз крещя като някой хамал. А? Електрическия се взема сега. Ай. Ето, но яко ще представи се и те да сме, брат. Искаш да седим? Бах ти странното. Искаш да седим тук? Не искам. Оп. Дигни го, бе! Къде спря чак там, бе? Абе, да не отарам с голема. Ого, то спра екстремни работи. До кога ще дочака момента, в който ще ме минеш на задна гума, брат? Сега. Чакай! Ей, лошо момче. На къде е сладоледа, бе? Пак обърка пътя, ей! Притесни се, момчето, гаси мотора. Да полети, бе! Спът хората, брат! Не! Къде остана? Аз съм примерен граждан. Майка му да е, Тръгнаха, викам, зад нас, ама се отбиха. да, само викам ядахме го.